Welcome in Bali. Първи ден тук в Бали. Шапката съм си сложила много интересно. В момента шофьорът ни чака. Ние сме с личен шофьор, който ще ни разкарва по различните забележителности на Бали цял ден. Всъщност през всичките 8 дни, които сме тук на острова, ще обикаляме с него, като е най-удобно. Ще ни бъде прохладно, той знае къде да ни води. Също така решихме да не взимаме скутери, защото е прекалено опасно от това, което видях. От летището насам буквално минават на сантиметри разстояние. No, thank you. Looks nice, but no, thank you. No, please. Excuse me. No, thank you. No. Hi, good morning. You want it? This one. Yes, that's a small size. This one the medium size, and this one the big size. This is the big size? Yes. You can take single one if you want the single one. How much is this? This one, you want full packet or single? The normal price 110, 100,000. It's quite expensive to me. Good price, okay, 800. 800? Yes, for morning price. Maybe 700? 700. Okay. Може би да свали повече, усещам го, ама хайде 7 лева за една от тези шнолки и 2 от тези. Добре, имайки предвид, че една шнола в Зара е около 30 лева. Ги продават такъв тип. Така че... You want 2 pieces, yeah? Yes, I want 2 pieces of this and 1 of this. Yes, thank you. You need something more? Има и ветрилца. Where are you from? Russia? Where do you think I'm from? Russia? Russia. Why? Because I just hear your Me talking. Yeah, me talking in Bulgarian actually. No, I'm from Bulgaria. Have you heard about Bulgaria? Oh no. No. You're going to be in my YouTube vlog. Okay. Welcome in Bali. Thank you. И преди малко бяхте свидетели на това как аз отново похарчих пари тук в Бали, но няма проблеми, защото подкрепяме местната икономика. Така малко се пазарих, въпреки че не обичам да се пазаря, също така не обичам и да плащам повече от това, което е реалната стойност. Затова купих си тези хубави шнолки с цветенце, много са сладки, много ми харесаха и мисля, че ми седят добре, доволна съм. Успях да сваля близо 40% от това, което ми предложиха първоначална цена. Така че съм доволна от такива шопинги. И ето тази сладка шнолка. Аз имам подобни, само че в червеничко. Така е тук, навсякъде те дърпат. Наистина това, което съм гледала по клипчета, го преживявам в момента.
Жегата е огромна. Добре, че сме с личен шофьор, тъй като иначе без климатик, без да се разхлаждам от време на време, би било направо убийствено. Много е горещо. От 32-33 градуса уж му се усеща като 40. Направо това си е опасно за живота. На такава жега да седиш продължително време. Толкова сме изморени и нашият шофьор не е в автомобила. Голям проблем да спомена. Един личен шофьор, който да ви развежда по забележителностите в Бали е около 100-120 до 150 лева на ден. Но мисля, че си заслужава по-добре, отколкото да си рискувате здравето на тези жеги, особено по това време. One eternity later. Много е горещо, но си заслужава. Сега отиваме към един друг водопад. Мисля, че камерата ми вече отказва да снима, но ще ви взема с мен да разгледате тази красота. Вау! Това действа като антидепресия, антистрес терапия, всичко хубаво, всички красиви положителни мисли взети заедно. Вижте тези гледки. Наистина, определено бих се върнала отново тук. Много ми харесва, много е диво, джунгла. Салатите са по 5-6 лева, изглеждат доста добре на снимките. Сега ще видим дали наживо е така. Има супички по 4-5 лева. Аз супа няма да хапна тук, тъй като се страхувам. Виждаме и пастата, и нудлите са по 7-8 лева. Поръчахме си и ми направи впечатление, че тук ни питаха как искате, като си поръчахме яйца Бенедикт, ни попитаха как искаме да бъдат яйцата, дали да са по-сурови или по-добре опечени. Също така ни попитаха на няколко пъти имаме ли алергии към нещо, което е добър знак. Това е едно от най-хубавите заведения за здравословно хапване, за плодове, зеленчуци и не чак толкова мазни храни, затова решихме да се спрем на него. Има много висок рейтинг в TripAdvisor, изключително много коментари положителни, така че се надявам, че няма да имаме проблеми с коремчетата. Изглежда много добре и много вкусна. Решихме да посетим един магазин за сребърни бижута, защото аз много обичам сребърни бижута. И въпреки че според местните продавачи тук това са естествени скъпоценни камъни, като човек, който се занимава с това и е учил, без да имам лупа в мен, мога да кажа, че пречат на обикновени стъкла или циркони в най-добрия случай, обаче скъпоценен камък това няма как да бъде. То се личи по блясък. Ето още малко бижута, които са в традиционните индонезийски шарки форми. Те ги правят тук на място, като цените са около 100 лева, което за мен е доста, имайки предвид, че аз се занимавам с сребро. Това е дори висока цена за Европа. Ето още пръстени с скъпоценни камъни, уж, които според мен обаче не са естествени. То много си личи. Аз съм виждала прекалено много скъпоценни камъни на тези камъни, въобще дали са естествени, защото не ми прилича. Тук виждам едно, може би аметистче, но пак има много странен блясък. Не съм си взела лупата, не съм се подготвила за шопинг на бижута. Но трябва и вие много да внимавате, ако си купувате бижута от тук с уж скъпоценни камъни, защото когато човек не разбира, може да бъде много лесно подведен и излъган. Are you a vlogger? Yes, a little bit, but I'm also trading with jewelry. I have studied gemology for the precious stones, so I kind of understand them. And I'm having my own shop. Actually, yeah. This looks a nice silver, pretty new. I'm just quite unsure about whether the precious stones are real precious stones. Do you have certificates?
or stuff like that? We don't have certificate for the stone or for the silver. You don't have? No, nor for the silver. We don't have certificate, just the stamp on item. And if you buy, I give only the bill. You give only the bill, I see. Okay. Thank you. Исках да мине повече време, за да дам своята оценка за Herb Library, това място, в което видяхте, че хапваме, за да видя дали ще ни болят коремчетата, тъй като аз имам много сериозен проблем тук в Бали и в Малайзия с храната и ме е страх да се храня където и да е. Но мястото е страхотно, не ни болят коремите, изобщо нямаме никакви проблеми, така че горещо препоръчвам на хората, които спазват някакъв режим, диета. Наистина там има и протеинови шейкове, много здравословно меню, много добре е направено, храната изглежда, че е чисто приготвена, така че намира се в Убуд и ако сте на някакъв режим и ви е страх и също не харесвате мазната храна, която е така типична за това място, препоръчвам да посетите Herb Library в Бали, а също така и самото обслужване е наистина много добро. А сега си чакаме трансфера, за да отидем в Кута, който е известен със своят нощен живот, нещо като българският Слънчев бряг, но се надявам да е по-добро. Гледах в Инстаграм, че има страхотни партита и че е така много хубаво направено, с руфтоп барове, с басейни и нямам търпение да го посетя, защото, да ви кажа честно, партията малко ми липсват. Искам малко повече да се забавлявам. В Инстаграм изглежда много добре. Аз си поручвам непрекъснато, гледам в Инстаграм много партита, много места, които посещаваме, ресторанти и след това пиша в Google, гледам в TripAdvisor ревюта. Изобщо не се доверявам на едно мнение или на едно ревю от един човек. Това е много важно, тъй като много често местата тук не са това, което изглежда. Малко ме е срам да кажа това, което имам да кажа, но понеже 10:30 вечерта и се оказа, че Атлас клуб, най-големият клуб тук, който затваря всъщност в 12 часа, няма хора. Беше празно, имаше буквално, може би общо 50 човека, но той е огромен, 20 басейна, това е нищо. И от това, което разбрах от служителите, най-добре да се дойде петък и събота или в диапазона между 5 до 8-9 часа, тогава е пикът, има най-много хора. Така че ние явно ще дойдем отново през деня в събота. Да, решили сме в събота да дойдем. През деня според мен е по-хубаво. Идеята беше моя да дойдем тук по това време. В момента е 10:30. Обаче, зад мен има гледане на карти Таро като утешителна награда. Въпреки че не вярвам много, нека ми хвърлят ни карти Таро да видя дали ще ме хване маларията тук в Бали.
Hi! Hello, welcome to tarot reading at Atlas. How are you? Thank you, I'm great, It's my first time. I'm a little bit nervous and excited. Don't be nervous. Have a reading with me. It's gonna be Great. wonderful and miracles. Thanks. Аз очевидно, че бич бар не видях, но карти Таро видях. Съдба. И ми се паднаха за протокола да кажа много хубави карти. Наистина, от това, което разбрах за картите Таро, моите бяха 6 от 6. По-добре от това няма как. Не разбрах само дали гледача ме излъга, за да ми вземе парите, или наистина картите са ми много хубави, обаче аз сама си ги теглих картите. С лявата ръка задължително всички карти изтеглих там. Колко карти изтеглих? Доста, около 6 карти изтеглих. И всичките бяха муцка. Момчето каза, че цялото му семейство са поколения гледачи. И майка му, и баща му, братовчедите му, баба му, дядо му, всичките с това се занимават тук. Бизнес. И явно вървежен.